Здравейте, приятели! Казвам се Християн и с приятелката ми искаме да стартираме канал, в който да ви покажем как започваме ремонта, да кажем, на нашия имот, в който искаме да се преместим евентуално след няколко години, когато всичко е завършено. Имотът е в едно троянско село, приятели. Искаме да направим доста неща по него. Като започнахме основно с бутане на една стара плевня. Ще опитам да ви покажа някои кадри сме заснели, нали, горе-долу как станаха нещата, как падна. Бягай, бягай! В момента зад мен можете да видите, просто е пълен хаос. Всичко трябва да се изчисти, леко по леко. Ще се случат нещата с времето. Планът ни с нея е да успеем да се преместим до няколко години на село. Просто градският живот не е за нас. Просто за момента така се случиха нещата, че трябва да се работи, няма начин. Това, че ще се преместим на село, не означава, че няма да работиме. Просто този всичкият натоварен график не е за нас, нямаме време за нищо. А и другото, което е, на мен от малък ми е мечта да се занимавам с животни. Но първо мисля, че по-добрата идея е да успея да подсигуря нещо за тези животни. Искам да ви покажа, след малко ще бъде това, каква беше гледката от терасата ни на втория етаж на къщата преди бутането на плевнята и реално каква е сега. Отвори се доста хубава гледка. Скъпи приятели, това е гледката след като бутнахме плевнята. Мисля, че когато се раззелени, когато природата вече се събуди от зимния си сън, всичко ще се получи прекрасно. Доста красива гледка ще бъде. За основна цел ни е това да покажем в канала как се случват всички неща, като ще има доста трудни моменти според мен. Имаме наистина доста за разчистване, след малко ще ви покажа. Отделно от това, дворът е с доста голяма денивелация, като за това ще се изисква доста голямо количество материал за заравняване, така да го кажем. И най-вече правим канала, за да можете вие да ни давате вашите мнения. Вашият опит винаги ще бъде добре дошъл за нас. Ще се радваме на абсолютно всякаква помощ, свързана с това, кое, как трябва да се направи. Ще допитваме до вас, скъпи приятели. Надявам се това да ви е интересно. И се надяваме да извървим този път заедно. Като сега ще ви покажа двора. Като започнем от най-горната му точка. И това какво сме направили до момента. Реално това всичкото е буклук, който изкарахме от плевнята. Доста дървен материал. Доста неща, които трябва да се изхвърлят. Отгоре сме покрили помещенията. Сега ще се опитам да ви ги покажа и тях. Реално това са керамидите горе свалени от покрива, не ставаха. Просто ще ги използваме за дренаж, да успеем да позаравним на някои места. Това там е Лъки. Тя вече е член на нашето семейство от близо една година. Даже не близо, преди няколко дни направи вече една година в семейството. Намерихме на улицата, много мъничка. Решихме да я приберем с приятелката ми, както и цялото ми семейство. Много обичаме животните. Решихме да я приберем. Много игрива, много послушна. Невероятен любимец и много щастлива.
видимо. Тя е нашият малък талисман. И така, тук сме хвърлили, по-скоро отделили неща, които са, така да кажем, след време, които могат да се употребяват. Това са греди, които можем да използваме за изграждането на нещо. Гредите са, така по мое мнение, около 4-5 метра и може да се използва за изграждането на нещо, но ако не, винаги става за печка на дърва. Всичко може да се изгори, така че няма никакъв проблем. Това тук е навесът ни, който също е много важна част за нас, защото реално, скъпи приятели, искаме да го превърнем в лятна кухня, но за това ще е по-нататък. Трябват ни доста финанси за това. Реално искаме самият покрив да се вдигне поне 1 метър нагоре, да се пусне малко наляво, да се издължи и там долу, където виждате, където са тези двата метални кола, да направим нещо като навесче. Планът ни тук е, реално мисля да я направя в стил старовремско, българско, разбира се, като в единият край ще има камина. Тук ще е основната стая, всекидневна кухня, хол, който както иска да го нарича. Тук мислим да направим една малка стаичка с легла, разбира се, и долното помещение, там където има врата, да е банята с тоалетна, разбира се, и да се устрои като цяло за живеене, защото тук в Троянският Балкан, който знае, зимите са леко суровички и ще е по-приятно и по-лесно за затопляне малко помещение. Така, да ви покажа и навеса. Реално тук също искам аз да си го издигна едно ниво нагоре, може би с около метър, метър и половина, не повече. Самият покрив да излееме бетонна плоча на него. Не знам дали ще е добра идея. Цялата конструкция трябва да се подкрепи, предполагам, с колони. Тези помещения преди са гледани животни в тях. Ние в момента ги използваме за събиране на дървен материал вътре, който евентуално ще се гори. Ето Лъки трябва да поразгледа все пак. Тя е собственик също на имота. Тук вътре не мога да премина да ви покажа, но тук също е помещение за животни. Искам да го запазя това, да си го реновирам. И там в ъгъла, където е, точно до плевнята на комшията, са гледани прасета, но там просто пък е почти невъзможно да стигна в момента. И така, скъпи приятели, ако имате вие някакви предложения, ще се радвам да ги чуя, как може да стане по-добре, как може да се укрепи. И така, ще се радвам на всякакви мнения, ще ги филтрираме и ще решим кое е най-доброто за нас. Къщата основната ни отвътре е напълно ремонтирана. Остана ни навън да се направи една изолация. Покривът също е ремонтиран преди, по-скоро подменен преди повече от 4-5 години вече станаха. И така, скъпи приятели, очакваме до няколко седмици да се разцъфнат дърветата. Вече са напъпили, както можете да видите. И така, тези цигли са свалени от предният покрив. Здрави са. Повечето от тях са проверени. Има вече някои, които са заминали. Тук е доста дървен материал, който опитахме да завием, но не ни се получи. Също и той ще трябва да се изхвърли. Тук изхвърляме този дървен материал. Реално оттам долу можем да извикаме някой с някаква по-голяма техника, на която да натоварим целият дървен материал. И реално, скъпи приятели, отдолу, там където виждате кръстчето, точно под него, там сме погребали старото ни куче. Кученцето почина от старост и живя доста хубав живот. Там под него, както виждате, има бетонна, как да го кажа, по-скоро пояс, който искаме точно от ъгъла, където е, до ето тук, до където виждате
там, да се издигне може би около 3-4 метра. Не знам колко е денивелацията тук, но можете да видите реално аз в момента къде се намирам и къде свършва самия двор. Искаме да издигнем една стена подпорна и това тук цялото реално да се засипе с чакъл, отгоре пръст. Евентуално вие ще кажете, все още не разбираме, не сме за първ път правим нещо такова в живота си. Искаме това цялото да се заравни и планът ми тук и да се поизчистят тези дървета, да се поодрежат, за да може да ни се освободи място самия двор. Реално тук планът ни е да заравним. Тук искам да си направя навесът и за животните. Реално няма да е нещо, кой знае какво, като казвам животни, нямайте предвид нещо от сорта на по 20-30 животни от вид. Искаме нещо съвсем нормално. Искаме нещо от сорта на около 2-3 крави, няколко коня, тъй като с приятелката ми сме много големи любители на ездата. Обичаме твърде много животните и искаме да си гледаме просто, да се развиваме с тях. Също така, това, което искаме, са още, може би, 2 овце. Кокошки, разбира се. Тук имаше един много хубав кокошарник. Той беше дървен. Ако намеря кадри, ще ви покажа от него. Много исках да го запазим, но като бутнахме цялата конструкция отгоре, всичко се срути. Включително и той. Стана ми доста мъчно за него, но ще го преживея. Така, скъпи приятели, реално това е, може би, интрото, както се казва, на нашия канал. Искам да преминем заедно през това цялото приключение. Мисля, че ще е доста интересно. Който желае, нека да хареса, да се абонира за канала. Ще се опитаме да качваме възможно най-често. Просто живеем в София. Там работим. Аз реално уча. Приятелката ми завърши маркетинг. Тя също работи. Изкарваме пари в момента. Заделяме за къщата. Разбира се, който прави къща или ремонт или каквото и да е, знае всичко колко е скъпо. Не само в момента, но и по принцип. Труда на майсторите е доста скъп. И така, това е реално, което искам да ви покажа. Надявам се всичко да е полезно както за нас, така и за вас. Планът ни, както казах вече, е до няколко години тези основните неща да се завършат, за да успеем да се преместим и вече да минем към отглеждането на животните. За мен много по-интересната част. Смятам животните си ги отгледам от малки, като да се полагат ежедневни грижи, разбира се, както трябва за тях, да покажем израстването на животните, да проследим всичко как се развива при тях. Мисля, че наистина ще е доста интересно за вас, за нас. Имам приятели животновъди, които са готови веднага да ми помогнат с абсолютно всичко. Много съм благодарен за това на тях. С намирането на животните, с отглеждането им, не дай си Боже, когато има някакви затруднения при тях, но това е живота, винаги има затруднения с каквото и да е, както с нас хората, така и при животните. Имаме ветеринари добри тук в района, така че надяваме се да не стигаме до там, но също и това трябва да се има в предвид. И така, скъпи приятели, това беше от мен като за начало. Започваме с разчистването и пожелавам ви лек и спокоен ден. Ще ви покажа Лъки, която просто не спира да тича от радост. Много обича да си играем, примерно като сега. Не знам защо, но това може би е любимото нещо, което прави. Много обича да тича, когато има хора покрай нея. Не знам дали така изразява своята радост, но реално това е тя. Много сладичко кученце, много игрива, много хъплива, най-вече и голяма пакостница. Да, това е от нас, скъпи приятели. Очаквайте скоро да се включим отново с, вече надявам се,
на зеленена природа, доста по-красива. И така, довиждане, скъпи приятели!